Не съм си помислил да се откажа. Но с нощи бяхме заедно и с президента. И доктора на отбора беше и в къщи на гости. Дъщеричката ми заяви, че и ме попита: тате, нали няма да спираш с футбола? Искам още отново да те гледам по телевизията. Така че не ми е минало през главата, така че ще продължа. Да, неприятна контузия. Но като върна времето, да ви кажа, имам над 10 операции, така че може би ще ме мотивира още повече това нещо. Нищо, че съм на 45 години. Да съм жив и здрав и мисля да продължа да играя и да помагам, когато имах нужда от мен. В бъдеще, Ценко, ти спорът. Георги, ти си доказал битка жир, проти си с ски. Според теб има ли виновен в тази ситуация? Вижте, никога не съм излизал и не съм нападал определен играч или отбер, определен клуб. За разлика от да се върна преди 2 или 3 години, които някои хора нападнаха мене за такова нещо. Разберете, не съм обиден. Не търся реванш или реваншизъм. Може би догаждам някъде и въпроса, който ми задаваш за Кайседо. Да отговоря и за това, сигурно ще имате и този въпрос, ще ми зададете. Момчето ми писа какво е моето състояние. Отговорих му съвсем нормално и човешки, нормалните неща, за които му благодаря, че се интересува какво ми е положението. Пожелах му успех.